я снимем яхту. Вернули если ли уже? Да, не видите, там открыли. Няма да гръмне, бе! Водата сега ги е там вътре са. Няма, няма. Да? Да? Нищо, тук я гледам как се обръща яхта в момента. Моторна, снимай, снимай. Не бе, не бе, не бе, не бе, не бе. Еге, вътре. Е там, виждате ли? Е там, е там. Хората са е там. Една голяма яхта. Е, не е хората, бе. Хората. Защото изпаднах, изпаднах, изпаднах. Утро се обед. Да. Да. Добре. Всички са изпаднали. Айде, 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 айде. Айде, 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 вътре във водата са всички. Това така бе, не знам. Аз ги видях, че това е лучка. Там изпаднах и лодката остана без управление. Защото как те да ги смъсяват и лодката как е напредена. Това не е толкова.
няма. Само въпросът е да не към неорът. Не е, он така.